също е белите най-лесно се чупят. Как реши, че белите най-лесно? Защото са Айде бе, хора. Айде бе. На кой се чупи? На кой се чупи? На Силви. Шайон. Твоето изглежда като галактика такова. Така ли бореца? Много здрав гъс имаш, кали. А то твоето е някакво чупко. О, нищо с Хали. Някой друг няма ли яйце? Не явно. Стани де! За какво става? Всякото бия. Какво трябва да ставаш? Какво ми каза стани де? Давай. Давай. Признай Лона. Силви, ти нормална ли си? Всякото бия. Имам борец! Ама аз сега не мога да го я... Как? Аз не мога да го ядям. Ето ти! Виж, нагъсна кокошка. Бягай за кетчуп. Айде бягайте, не! Какво да бягам? Чакаме да подейства 3 в 1. И чакаме. Губим я. Служен 10. Дебилно се намира в третата вена отляво надясно и дира 200. Част на смъртта на нормалната Ина. 2,50. И точно сега 3 в 1 ми подейства точно в ето този момент. Получих преливнение. Днеска е Велик Денс. Освен това е Гергьов Денс. Двете завършват на Денс. И който е измислил празниците, сигурно ги е мислил на рап песен, защото всички завършват на ден. Не, просто по-логичното обяснение е, че Велик ден е през деня. Те всички празници са през деня. Whatever! Мислим за етимологията на думата Велик ден в този ден. Тези не знам дали сте забелязали, но във всичките рап песни, когато той да пише текста, не може да измисли рима, винаги слага сега или в мига, защото се вършат на А и е много римотворно. Разговорът между моите три персоналности в ролите умна Ина, дебилна Ина и Лили Иванова Ина. Действащо лице в първа част, умната Ина. Аре престани и започни да говориш с каквото си мислила да кажеш, тъпият ти клип, защото вече ставаш супер досадна. Дебилната Ина. Не ми каза какво да правя. Кой си там при Менделеев и при корен квадратен и не ме занимая. Аз съм си дебилна, а ти па си много умна. Затова изче. И тук Лили Иванова се обажда. Не се карайте! Аз ще продължа в този клип да пея! И тук пада ченето на Лили Иванова. Защо всички известни личности им пада по нещо? На Майкъл Джексън му пада носа, на Лили Иванова му пада и пада ченето. Леди Гага и пада главата на един концерт, защото един много брутално изджаска. Просто си спомних как се родих. Не знам дали ви се е случвало, но аз си спомних. Защото аз, както знаете, аз обожавам да пея. И естествено много ми се отдава. Ако някой ще каже, че ми се отдава да пея или че не пее супер правилно, лафоса. Как беше? До, ре, ми, фа, сол, ла, си, до. Се сетих, че когато се родих, беше моята Лили Иванова персоналност. 100% съм сигурна. Беше тъмно, после беше бяло и някой извикна: честито ти, момиченце. Нека ви представям точно как беше. Какво е чувството, скъпа? Като дахаш, ама много по-болезнено. И сега аз излизам по сперматозоидче. Плаценти! Се появява дебилната и не дължа. Защо толкова много изпростяваш, бе, дете? Сега вече ако си спрял и просто ще ти чупа уста. И преди да забравя, че си има ден на всички георгиевци, георгани и всички, които имат Г и орги в името. Да сте живи и здрави и всичко най-хубаво ви пожелавам и да си носите със здраве името, да се забавлявате много както на този Гергьов ден. Ако кажа още веднъж, ще се нашамарен. Както казах вече 1683 пъти, 902 4000 код за Пловдив. Млъкни! Ето, забравих какво ще да кажа толкова много лирически отклонения. Между другото, Вазов е майстор на лирическите отклонения. Може да съм някаква праправнучка на Вазов. Както знаете и може би не знаете, миналата година беше също Велик ден, представете си, you don't say. И правихме една много яко нещо, една игричка, която се състои в чукане с яйца. Взимам 2 яйца, като това е счупено.
така че отивам да взема друг. Ще се борят 2 зелени яйца. Да, ние имаме една такава традиция, какво ви обяснявам, много добре знаете, че всички се чукат яйца на Великден и седят много козунаци и ядеш само тесто, козунаци и агнета по възможност и яйца като прасе. И затова се казва великденска салата, защото вътре има яйца, при Великден седят много яйца, защото всеки си чупи яйцето някак. Едното яйце е зелено, което ми е борец между другото, което дори между другото не е мое, но си мисля, че е борец, защото чупи едно яйце, но все пак го щупи, нали? А това е обикновено рандом яйце, не приличащо на зелено, така ще го наричам, защото не прилича на зелено и цялата ма направи в някакви гадни неща. Започваме играта, дами и господа. Правилата на играта са такива. Има едно зелено яйце и едно неприлично на зелено яйце. Сега тези двамата ще се борят и вие ще залагате на кое от двамата ще спечели. Защото, както знаете, по принцип на Великден децата се чукат ето така. Тази година правилата ще бъдат малко по-различни. Между се чукат така, защото ние сме арт хора, ние сме различни хора, ще запазим традицията, но искаме малко да я изменим. Ще се чукат с допенца, да видим на кой дупът е по-голям, кой е повече ход на фитнес и кой по-здрав петел те. Кой петел те е направил? Искам да го поздравя! Който изтегли печелившото яйце, ще получи награда. Дами и господа, ако сте изтеглили грешното яйце, яйцето, което е загубило, яйцето, чийто гъс не е толкова силен, давам 100% гаранция, че другото яйце ще спечели. Нека борбата с газове започне! Припомням, че това зелено яйце е с коефициент 0,10 стотинки, докато това е с коефициент 1 лев. Защото това яйце има игран един матч и няма загуби. И сега гледаш Леди Гага изкача